Най-хубавия ден не е вчера. Вчера е минало. Най-хубавия ден не е и утре. Утре все още не е дошло. Най-хубавия ден е днешният. Денят, в който можеш да направиш първата крачка, денят, в който можеш да промениш навик, денят, в който можеш да простиш, да се усмихнеш и да започнеш от начало. Не чакай идеалния момент, не чакай понеделник, не чакай следващият месец. Животът се случва сега. Днешният ден е подарък от Бога. Използвай го разумно, защото никога няма да получиш втори шанс да изживееш точно този момент. Запомни, най-хубавия ден е днес. Най-доброто време да започнеш сега.